Евангелие от Матея, 12 глава. Онова време, една събота, Исус минаваше през посевите. А учениците му, като бяха огладнели, наченаха да късат класове и да ядат. Фарисеите, като видяха това, рекна му: ето, учениците вършат каквото не е позволено да се върши в събота. А той ми рече: не сте ли чели, що стори Давид, когато огладня сам и ония, които бяха с него? Как влезе в Божия дом и изяде хлябовете на предложението, що не биваше да яде ни той, ни ония, които бяха с него, а само свещеници? Или не сте чели в закона, че съботата, съботния ден, свещениците в храма нарушават съботата и пак не са виновни? Но казвам ви, че тук он е, който е по-голям от храма. И ако знаехте, що значи милост искам, а не жертва, не бихте осъдили невиновните, защото Син човечески е господар и на съботата. И като отминал там, дойде в синагогата им. И ето там имаше един човек с изсъхнала ръка. И за да го обвинят, попитаха го Исуса: бива ли да се изцерява в събота? А той ми рече: кой от вас, ако има една овца и тя падне събота ден в яма, не ще я извади и извлече? Колко пък човек е по-ценен от овца, и тъй в събота е позволено да се прави добро? Тогава каза на човека: протегни се ръката, и той я протегна, и тя стана здрава като другата. А фарисеите, като излязоха, наговориха се против него как да го убият. Но Исус, като узна, отдалечи се оттам и тръгна подир му множество народ, и той всички и цари. И запрети им да разгласяват за него, за да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който казва: ето моя отрок, когато избрах, мой възлюбен, към когото благоволи душата ми, ще положа духа си върху него и на народите ще възвести съд. И няма да се кара, нито ще вика, и никой няма да чуе гласа му по кръстопътищата. Преломена тръст няма да пречупи и тлеещ лен няма да угаси, докле не изведе съда към победа. И народите ще се уповават на неговото име. До тук. Може да седнете. Проблема с съботата. Ние не трябва да нарушаваме закона, но вече в Новия Завет имаме свобода и има неща, които апостол Павел уточнява специално за съботата. Един пази един ден, друг пази друг ден, Бог приема единия и другия, а пък трети счита всички дни за еднакви, защото не пазенето на деня е толкова важно, макар че е важно също и пазенето на деня, защото който пази деня, за Господа го пази. Ако някой в събота не работи и се е обрекал да не работи, за Господа го пази. Ако някой в неделя се е обрекал да не пипа работа, за Господа го пази. Но трябва да никой да не съди другия. Защото като се явиш като съдия, ставаш по-лош от другите. Но от това пазене на съботата, нали, се стига до фанатизъм. Ето. Искат да убият Исус, защото в събота изцери един човек. Събота му каза: протегни ръката си, изтъхналата ръка, и той. Трябва да ви кажа, че това още го има в Израел. Като бехме там, тази екскурзоводката ни каза, понеже
бяхме в събота и точно там бяхме до плачната стена и всички снимахме и тя каза, моля ви се, не дейте да снимате, защото е събота и някой може да ви нападне и да ви нарани. Има едни селища, които са на специални хора, те са потомци на некоишните фарисеи, те ходят с бомбета и с едни навити, косите им са навити така на висовки. И евреите, обикновения народ, ги чита, че са така наречени крайни. Те си имат отделни жилища, отделни селища, отделни квартали. И в събота е забранено там да влиза и линейка на бърза помощ. Нищо не се пипа никаква. Щом е решил Господ да го прибере в събота, не може да му се помага. Трябва човека да умре. Такъв фанатизъм. Аз имах един колега, той покойник сега, Боре, казва, аз живея до едни адвентисти и през зимата те вечер си чистят печката, нарадат дървцата и сутрин, преди да тръгна на работа, ми викат, Боре, ела да драснеш клечката, защото ние нямаме право. Нямаме право да драснем клечката. Обаче, ако им погледнеш живота, не знам, не искам да съда никого, но знам такива адвентисти, които са така фанатизирани, но си изнаряват на мъжете, примерно. А не смеят да драснат клечките. Или сменяват мъжете, или се развеждат и се женят за други втори път, а клечката не смеят да я драснат. Помнят ли си това, което Исус казва, когато свещениците отидат, т.е. той заедно с войниците, които беха с него, отидаха през свещениците и поискаха хляб. Този хляб имат право да ядат само свещеници. Хляба на предложението. И те, когато са чисти, и тогава Давид каза на свещеника, поне той го попита да нема някой от вас нечист, между нас нема жени, т.е. когато е имал отношение с жени, мъжете и жените са нечисти и не могат да ядат от напората, което за съжаление в православната църква си карат как си знаят. И по този начин страдат. И когато жените са неразположени, не трябва да ядат от този хляб на предложение. Това е този благословен хляб на хора. Но ето една сестра е питала там свеща. А, едно време беше така, ама сега не, сега може. Не се притеснява. И едно време и сега си едно и също. Едно и също. Но цар Давид слезна, вземал този хляб, даде на неговите хора, ядоха от този хляб и въпреки това не се грешиха. Защо? Защото цар Давид беше свещеник. Той беше пророк. Той беше и свещеник. Макар, че да не беше облечен в свещенически одежди. Но Исус казва, че в събота може да се прави добро. Това се отнася за ония, които пазят съботата. Може да се прави добро. Но те казваха, че не може. Как така ще ядат, ще берат класове и ще ядат? Защото брането на класове го считат за жътва, а когато си изтъркаш класа така, нали, за да вземеш само зърцата, това го считат пък за вършитба. И нито жътвата може да се прилага в събота, нито вършитба. Е, този фанатизъм и днес съществува
това ядели, онова ядели, не можеш да се причастиш, защото си ял орехи или нещо друго. А истината е такава, че Исус след вечерата раздаде хляба и вино. И така, ето тук стои един, който е господар на събота. И той може да прави каквото той желая. Веднъж пътува с една адвентистка, тя слезна на Гушево. Не беше къде, не, там некъде. И по пътя говореше, ама проповядваше жената, благовества, страшна работа. И разпалена и стигна до съботата и почна да говори за съботата. И казва, той е народ нашия, не пази съботата и затова ще бъде изтребен и не знам какво ще стане. И никой няма право да променя учебния ден. И аз казвам, не е вярно. Как така не е вярно? Има един, който може да го промени. Кой? Викам, Бог. Е как така Бог? Той е казал да се пази събота. И той прати сина си и неговия син каза, че в събота може да се прави добро, нещо да се работи, да се прави добро. Не, не е така. А на Чеканчево слезна. И като слезна хората в... Обърнете внимание, когато така се проповядва и във влак и гидето ще да. И хората казват. Абе, американците им плащат на тия века да проповядват тук тия сектанти. Американците им плащат. Викам, не им плащат, но си има такива хора, които са приели съботата, имаше една сестра наша, която нейната дъщеря прие съботата, започва да ходи в Адвентна църква. Казва, брат Петре, събота, лежи цял ден в леглото, не иска да стане, ни да яде, ни да се измие. Така ли трябва да бъде събота? Така ли трябва да се пази съботата? Ама дъщеря ме, какво да я правя, че я търпя? И вместо да се зарадват, когато той е човек с изсъхнала ръка, оздравя, те излезнаха вънка и почнаха да се наговарят как да го убият. И защо ще го убият? А това убийството грях ли? А убийството какъв грях е? Нарушаване на съботата голем грех, а убийството още по-голем грех. И въпреки проповедите на Исус, те си останаха такива, защото си спомняте, че около 40 души се заклеха нито да ядат, нито да пият, докато не убият апостол Павел. Обаче Господ направи така, че апостол Павел го спаси и тия 40 души трябва да са измрели от глад и от жажда, защото са казали, докато не го убиеме, няма да ядем, няма да пием. Обаче след изцелението на човек от изсъхналата ръка, след Исус тръгна едно голямо множество и тук пише само, че всичките ги изцели. И всичките ги изцели. Но им каза да не разгласяват за Него. За да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия.
ето моя отрок, който избрах и така нататък ще положа духа си върху него и народ ще възвести съд. Няма да се кара, няма да вика, никой няма да чуе гласа му по кръстопъщите. И още нещо, което е много важно да знаем за него. Преломена тръс няма да пречупи и тлея светил няма да угаси, докле не изведе съда към победа. Коя е тая пречупена тръс? Кой е този тлея светил? Мъничко вяра, ако има в човека, Господ ще направи така да усили тая вяра. Такъв, който се колебае и се люшка по разни учения, отиде ли при Исус, Исус няма да му се разсърди, че е ходил при тия, при ония, че е правил това, че онова, стига да иска, стига да иска, той ще го насочи, ще го напъти, както и пяхме тия хубави песни, че при него намираме истински покой, че той ни насърчава, че той ни утвърждава, че той ни въоръжава. И затова, ако има между нас такива, които мислят, че са недостойни и че нямат вяра, да поискат и всички ние имаме нужда да ни предаде Господ повече вяра. И да се утвърдим и да не се пречупваме като тръстиката, да вярваме, па да не вярваме. През седмицата в християнска телевизия проповядваше, това беше някакво предаване от Корея. Един брат кореец и той се молеше за болните и аз имам проблеми с кръвното. И той казва, и цари всички, както ние се молим. Болни уши, очи, сърца, високо кръвно. И аз казах, и мене Господи. И усети големо помазание и присъствие. И си премерих кръвното и то беше станало 128/80, точно като на младо момче. И благодарих на Бога. Обаче сутринта като станах, по навик си вземах едно хапче за кръвно. И като вземах това хапче, и проверих кръвното и то паднало от 90/50. Е, защо трябваше да взима? Разбирате ли какво става? Изцери ни Господи! И после отиваме в аптеката и си взимаме хапче. Ами, довери му се. И така, аз изгубих това изцерение, кое усети го, че това Господ ме е изцерил. 120/80. Аз усети, когато се помоли той, нали, че дойде сила върху ме. Отивам аз да допълна Бога, да му помогна, нали, с едно хапче. И така, нека да имаме доверие. Колкото и да сме слаби, нека да имаме доверие, когато се молим за някой човек, който е току-що повярвал, търси. Търси Бога. Но трябва и да излизаме в света, да носиме благовестието. В сряда бехме в един клуб на пенсионери, които за пръв път явно чуват благовестието, пенсионери на по 60-80 години, и хората не са наясно. Питат за ванга, за врачки, за гледачки, мадруват за сътворението на света
И в това сътворение си изказват техните, и за съжаление между тях имаше професори. Света без начало, без край, така си е било всичко, винаги е било така, нищо не е създадено. Какво правят тия хора? Въобще не разсъждават. Не разсъждават. Гледайте се в едно семенце. Или във всички семенца. Червеното лале няма да порасне, ако го засадиш луковицата, няма да порасне жълто. И няма да бъде кукиче или, да речеме, маргаритка. Ще никне лале. Всеко семенце, всеко зрънце, ако посееш синап, няма да се роди жито, ще се роди синап. И защо? Не могат да разберат тия човеци, че такава мъдрост и такава хармония има във всеко нещичко, което съществува. И това било, така си е било винаги и няма поред. Да. И аз казвам, така си е било винаги, винаги имало часовници. Винаги имало часовници, никой не ги е направил. Винаги имало столове, винаги имало маси. Другите път казват, милиони години, като се е търкаляла земята и се получило едно от друго, и от чехълчето после станало на риба, па рибата станала на маймуна, па маймуната на човек, изяла си опашката и станала на човек. И това е все едно да вярваш, че при една гърмотевица едно дърво пада на Витоша и почва да се търкаля надолу и като стигне до Княжево или Бояна, е станало на столове и на маси. Това е. Това е да вярваш. Но за съжаление, нашия народ се намира в такова състояние. Неверие. Обезверен. Не знаеш нищо. Читаш, че Библията е писана от капиталистите да заблуждава работническата класа и трудното селячество. Това се е тъпчало в главите на хората и възрастните хора сега си го вярват. Вярват си. Но ние сме блажени, защото имаме това Божие Слово при нас, да се насърчаваме и да се укрепваме, да се укрепваме вярата. Защото народите ще се уповават на Неговото име и ние се уповаваме на Божието име. На Него се надяваме, на Него уповаваме. Опитали сме Го, кусили сме Го. И на тия хора им казвам, които ни слушат, които ни се пресмиват, опитайте и вижте, че Господ е благ, когато имаш проблем. Когато няма разрешаване на проблема и лекарите казват до тука са и началниците казват до тука сме, извикай, извикай, Господи, помилвай ме, избави ме и ще видиш, че Той чува и че не е много далече, а че е до тебе, както Исус казва, Божието царство вътре в вас е. Тото ние си мислим, че Божието царство е там някъде зад луната или зад слънцето, а то е тук вътре в нас. Защото Божието царство е Божия мир, Божията благодат, Божиите добродетели. За съжаление, има един разказ от Тургенев, който поканил в този раз, разказва, че поканил всички добродетели. Един цар ги поканил
на гости, наредали там на трапезата, скромен, достолюбив, добролюбив, такъв, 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 но служил благодеянието до благодарността и благодеянието е попитало. Извинайте, аз не ви познавам вас. Какво означава това? Благодарността няма. Човек прави благодарение, прави добро, прави, но хората, човеците сме неблагодарни. Бог прави добро, прави ни добро, прави ни добро и ние забравяме да кажем благодарим и ти го. А почваме да роптаваме. Защо Бог не ме изцерава? Защо Бог не ми дава това? Защо Бог не ми удава онова? Почнете да благодарите, благодарите и ще започне да ви дава. Започнете да му благодарите. Ако имате нещо да кажете по прочетения текст, това, което говорихме, то добре е да е по темата, а иначе другата събота, може би ще направим, ако ми живи здрави, или пък Пламен ще водите службата, има въпроси. Ще се молим и за Димитър Ярчев, се молим и за Евтим, 46 годишен, болен от рак на панкреаса, много и зле, за спасение на душата и целение. Брат на сестра Цветанка от село Банка. Милост за Евтим. Брати и сестри, нека се помолим за Георги, Бог да го спаси и цели, благослови ваша сестра. Амин. Милост за брат Георги. Брати и сестри, благодаря. На Бог, че внук ми Димитър, Нада, Атанаска, Димитър, пристигнаха благополучно от Холандия. Дали се молихме да бъде? Нека се помолим и Бог да ги върне живи и здрави в домовете си и всички пътници в самолета, Бог да ги благослови, ваша сестра. Амин. Отишли са и се връщат да са живи и здрави. Брати и сестри, моля ми, помолете се и за мен за освобождение, развързване и целени и спасени на душата сестра Цветанка. Амин. На 22 четвъртък от 18 часа ще идва брат Илия Миланов в залата на улица Бачкиро. Амин. 22 от 18 от 6. Благодаря ти, Боже, моля те да закриляш нашето семейство, да има здраво, здраве, любов, хармония, успех. Да Теря ми и Велина да се върне Исовата вяра. Моля те, Боже, амин. А дъщеря ми Лора да има здраве и успех. На сцената. Моля те, Боже, амин. Всички приятели да са здрави. Амин. Дай Боже всички приятели да са здрави. Брати и сестри, моля ви да се помолим и за сина ми Борислав, дъщеря ми Мария, за внучето ми Ясминка, за
Алмирали. Алмира и за внука ми Йосиф. За мен Поли и за мъжа ми и дъщеря ми. И за брат ми Кирил. Моля Бог за спасение и освобождение от дух, душа и тяло. Моля Бог да ни пази от лукавия и да пази животите ни и да ни даде здраве и сила да побеждаваме злото с добро. Господи Исусе, моля Те, покажи милост към нашия дом, сестра Розалия. Брати и сестри, да се молим за моя дом, за брат ми Георги, семейството ми, и утре. Стремежът му за ниви и имоти. Вярвам, че Господ ще пренареди дома и за мен според Божията воля, за съпруга, брат Александър. Амин. Господ да благослови брати, да не лъмтат за толкова имоти. Да се молим за брат Дахил, който е в болница и над системи заради бъбреците, да се молим за брат Дахил. Амин. Наистина, брат Дахил е благовестител. Така, ще се молим. Има ли други нужди? Казвай, брат. Тико след 18 стих на тази глава, която прочете, да. Не знам, някой псалом съм цитира, не знам кой, обаче интересното е, че тук се говори, че Господ издига своя слуга с главна буква и се набляга на правосъдието. Не говори нито за любов, нито за милост, а казва, че ще изведе правосъдието към победа. И ще въздаде съд на народите. 18 стих и 19. Исаия 41:1. Говори се за съд и правосъдие. Еми, ще има съд, ще има и правосъдие. Но не знаете. Дома на Корнили, какво каза апостол Петър? Той е, който ще съди живи и мъртви. Той е, Исус е, който ще съди живи и мъртви. А той каза, никого не съдя, но и да съдя, моя съд е праведен. Защото не търся моята воля, а молята, а волята на Оня, който ме е пратил. Неговия съд е винаги правен. Между другото и в Корана е писано за Иса Месхи, синът на Мариам, който е с чист и свят дух и той е, който ще съди Вселена. И Корана признава, че Исус ще съди Вселена. Е, не признава, че е син Божий, защото така е читал Мохамед, че щом няма Бог, няма жена, значи може да е син Божий. Но Бог има жена и тази жена се казва Дева Мария. И тя е забравляла от Святия Дух. Чрез
не по такъв начин, който човеците си мислят. А той е Бог, който е сътворил Вселената и който е сътворил Адам и който е сътворил Ева и който е сътворил Мохамед и той не може ли да сътвори едно бебе? Той не може ли? Той е Бог. И така ние вярваме на цялото писание. Сега ще се молиме. Тук има две бележки за Димитър Ярчев. Аз искам да ви кажа, че ние ще молиме за тия хора, но болен от рак на панкреас. Здраво изповед. Разберете го. Ние от тук ще се молиме и той, ако не се изповяда и ако не вярва, нищо не остава. Нищо не става. А рак на панкреаса означава смърт за медицината. Медицината не може да помогне. Може да ви баламосва, да ви лъже един месец, два. Нема да стане. Рак на панкреаса трябва изповед. Изповед! И е добре да си имате и да разпространявате тия мирни договори, защото няма значение. Нали, възрастта 76 годишни. Защото чрез този мирен договор ние срещаме хора, които са повярвали, които Бог е изцелил, които Бог е спасил. Затова търсете ги и разпространявайте ги и благовествайте, като отидете при някой болен, кажете му да изповяда греха си, да се покая, да вика за помощ. Ние ще се молиме, разбира се, всяка нужда, която се представя, но има някои нужди, които са по-сериозни. Аз ще ги прочита. Павлинка, рак на белия дроб. Васил, рак на стомаха. Румяна, рак на лимфите. Иванка и Ради от Гърция. Иванка се изповяда по скайпа, говорихме. Валентина е парализирана, опитала се и сега тая седмица да се изправи. Мартино Студена, краката му са парализирани. Диана за изцерение и за съпруг. Ето Сашо за съпруг и Диана за съпруг. Господи ги събира. Йоанна, Елия, Радостинка, Емилия, Сирена, щитовидната жлеза. Димитър от Добрич на 22 години има проблем. Дона от Добрич и Пенка, Петка от Добрич, но Дона, нейната дъщеря носи книги на Дънов и Дъновиска и ние не можем нищо да направим. А тя ми е дъщеря. Ма не може нищо да направим, разберете. Дънов е еретик и внася смърт в домовете си, когато внася тия книги. Ама да видиме какво пее, ви няма какво да видите. Няма какво да видите, разберете. Който обича дъщеря си повече от Бога, не е достоен. Нищо, че ти е дъщеря. Шегаш и свърли тия книги от къща. Калинка от Балчик за съпруга и сина и дъщеря и семействата им. За Цонио. Господ да се смири над него. Димитър Ярчев, очите и устата кухена. Бойка, защита от грабители. Петър, защита от убийци. Добринка, рак на химиотерапия. Калинка и майка й. Петя, очите и коляното. Кристина, Розали и Васил, Николай и Цецка. Николай, Марта, Емилия, Кристина, Николай и Теменушка. Емилия и Кристина са болни от шизофрения. Гинка и Димитър. Са освобождаване съвършено на Димитър, Снежана и Анелия за пълно изцерение. И брат Веско за освобождение и изцерение. Това е между нас. Има ли други?
Кажи. Почти цяла зима и пада пъсъто се тига, но в повечето случаи имам пресекналост и голямо мъчение, просто да се снеги, да ми възстанови гласа и паднаност. Също се моля ми за моята дъщеря, просто да я забани, да я срещне с посветен християнин и да създаде здраво християнско семейство. И още нещо, тъй като обичам Русия, била съм навсякъде и съм срещала толкова много любов. Да се помолим за Русия, предвид ужесточението от многото страни срещу нея. Да се помолим за Русия. Просто ми бъдам. Друго. Кажете. Шипове в кръста и краката. Шипове? Да. Има свидетелство. А, да, ако някой има свидетелство, да казва. Жена ми се беше притеснила, някакви там женски проблеми, но много се беше притеснила, край имам рак, че се не. Ходихме по молитви, ходихме по църкви, след ни минава на следващо, ходихме там да я помажат, да се молиме. Една лекарка предлага, вика задължително на операция. Тя отиде при една казака, тя и предложи някоя нейна лекарка. Тя също и казва, не може ми, ще да минеш операция. И жена ми, аз не познавам никой. И тя изпраша в болница доверие и изпраша спешно. И като изпраша спешно, на другия ден веднага сутринта я взимат, оперират я, два дена изкара, не се изяви една стотинка за нито за храна, нито за спане, нито за операция. Колегите, тия момичета до нея деца били, 450-500 евро за операция, за избор на вашето дело, за избор на лекари, за избор на екип, който е много сложен. Тя ви казва, как минахте, как стана бърже и после се установява, че нищо не е. Някакъв болен би малко беше. Такова, което много се беше отваша. И ние не знаме сама децина, но след молитвите всичко мина чудесно, прекрасно. Тя много доволна, като се опадне на лекарката да им благодари. Тя е като добре, че отиде, защото аз си бех притеснена за тебе. И тогава разбрах, че е било страшно, нали? Наистина, прегледа, тя установява, че нещо трябва, нещо сериозно. Но не сме се задълбочавали в това. Важното е, че сме молитвите, всичко мина чудесно. Благодарим на Бога. Слава на Бога. Някой друг си. Казвай. Слава на Бога, къде се губиш ти? Ами зимата се отписваше някакъв ден от Мелитопола, но сърми и течеше, но слава на Бога не съм чула нито антибиотици, така ми мина. И слава на Бога слушах този предмет тук проповедите и Бог ми даде нова песен, която беше в Пиляция Пея, в Гръшки и тя по улиците и слава на Бога, ако желаете, и ми добре изпей, ай. Не искам тук без тебе да живея,
така, да се изправи. Ай, извинай, трябва Елена, кажи. Да си бъде Кирил за хазарта. За Кирил за хазарта. За хазарта, Кирил, Господ да го освободи. Господи, слава да бъде името Ти, молиме Те, дай сила на Твоя народ. Имаме нужда от Твоята сила върху това събрание. Посети ни свише отгоре. Ти си ни обещал, че последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. Излей Духа си върху нас сега. Излей Духа си, Господи, изпълни ни с силата си. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Господи, призоваваме Твоето присъствие, Душе Святи, ела между нас. В името на Исус, посети ни и свиша отгоре. Съжаляваме, Господи, за всичко, което съгрешихме от малки деца до днес. Прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. От сърце прощаваме на всички човеци, които са съгрешавали против нас. Молим Те, Господи, бъди милостив към нас, грешните, и очисти ни от всеки грех, неправда и беззаконие. Ти знаеш, Господи, че срещу Твоя народ се надигат нечестивци, убийци, които замислят коварни замисли да избиват активните християни, и ние Те молиме да ги спреш, за да не горат в вечността в огненото езеро, понеже си казал чрез Божия дух на апостол Иоанн: убийците ще бъдат в огненото езеро. Ето тия убийци ми откриваш, че ще убиват невинни християни. На скоро време ще подгонят християните. Ние Те молим и за защита, да ни дадеш да бъдем твърди до смърт, за да избавим живота си. Молим Те, Господи, да защитиш народа си. Молим Те да опазиш църквите от антихристи, от лъжехристи, от вълци, облечени в овчи кожи. Алилуя! Молим Те, Господи, макар и да си не видим, Ти си мощен и силен в църквата си, да защитиш децата си, да защитиш агънцата си и овците си. Защити ги, Господи, разби замислите на нечестивите, унищожи намеренията им. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Алилуя! Господи, вярваме и изповядваме, че портите адови няма да надделят на църквата, каквито и номера да измислят. Господи, слава да бъде на името Ти! Молим Те за всички тия люди, които прочетахме тук в тия бележки. Ти си мощен и силен да ги помогнеш, да ги защитиш. Особено Те молим и за тежко болните, за Евтим, който има рак на панкреаса. Господи, докосни се до панкреаса на Евтим и предай му вяра. Защото Ти в големите и в великите неща се прославяш. Молим Те, смили се, Господи, за дома на сестра Розалия и цари, и помилвай Кристина да настане мир в този дом. Молим Те, Господи, за всички Твои люди, за Димитър Ярчев. Развържи го и освободи очите му и цари очите му. Молим Те за сестра Здравка и цари ушите й. Молим Те за Кристина и Емилия, Господи, и за баща им Николай и Теменушка. Смили се над това семейство, Господи. Мило за тия две момичета, освободи ги от това демон на шизофрения, върни им разсъдъка. Господи, смили се за тях. Молим Те за брат Николай, укрепи здравето и силите му и дай му смелост. Ако го питат, да не се страхува да изповяда името Ти. Изцери сестра Цецка, съвършено здраве и дай физическо и духовно и съвършено спасение на духа, душата и тялото й. Молим Те и за
Николай на сестра Марта, освободи го от дяволите, които го тормозат и измъчват. Молимите за Димитър, на сестра Гинка, смири се за този младеж и помилвай го. Молимите за Анелия, Господи, укрепи здравето и силите и сестра Снежана. Мир и радост дай на тия хора. Господи, смири се за сестра Павлинка. Има рак на белия дроб и ние сме свидетели на няколко души, които ти изцели от рак на белия дроб. Това е Йордан, това е Костадин Бранков и други, които ти изцели. Господи, нека и Павлинка бъде между изцелените. Молим ти за брат Васил за съвършено изцеление на духа, душата и тялото му. Молим ти за сестра Румяна. Моля те и цели лимфните й. Дай съвършено изцеление. Молим ти за сестра Иванка от Гърция и заради. Укрепи здравето и тя е много отчаяна. Изповядва греховете си и ти си верен да й простиш греховете и да я освободиш от всяка клетва и проклетия. Смири се за Валентина, Господи. Ето тя е много отчаяна, зарязана от всичките й роднини и брат ти я е зарязал. Смили се за нея, помилвай я, изправи я на нозете и тя се опитала да стане вече. Молим те да й дадеш сила, за да стане и поне да може да самообслужва. Милост за Мартин и цари краката му. Милост за Диана. И цари съвършено здравето и промисли и срещни я с подходящ съпруг, да създаде семейство и благослови ги с деца. Милост за сестра Йоана, Елия, Радостинка, Емилия и цари щитовидните жлези, помилвай ги, молиме те за Кирил на сестра. Иоанна, благослови го, помилвай го, укрепи здравето и силите му. Милост за брат Димитър от Добрич, 20 неколко годишен е. Господи, смили се за него и помилвай го и развържи го, освободи го от насилието на дявола. Милост за сестра Дона и цария съвършено. Милост за сестра Петка, освободи от нападенията на противника, бронирай ги, Господи, със силата си, Исусе. Милост за сестра Калинка, за съпруга и за сина и за дъщеря й. Милост за Цонио и цари го и помилвай го. Господи, помилвай сестра Бойки, защити от грабители. Молиме те за Добринка и цари Томахей. Молиме те за Петър, защити го от убийците. Молиме те за Петя и цари окото й. И цари коляното й. Господи, молиме ти сестра Калинка и цари кръвта й и възстанови здравето и силите й. Слава да бъде на името ти, благодариме ти, Господи, поклон на святото ти име. Милост, Господи, мили се за тия хора, които са пътували, и ти си ги опазил и сега отново те молиме да ги опазиш, да си дойдат по домовете. Молиме ти за закрила на семействата на Ивелина, помилвай, Господи, и Лора и всичките им роднини, бъди с тях, пази ги и помагай им. Молиме те, Господи, за брат Дахил, който е в болницата. Той е от турския етнос, но той е наш брат в Христа Исуса. Защити го, помилвай го и цари в ръците му. Господи, помилвай го, слава да бъде на името ти. Молиме те за брат Александър, за брат му, да не лъмти за ниви и мод, но да помисли за спасение на душата си. Молиме ти за брат Александър да го срещне с подходяща другарка, да създадат християнско семейство, което да бъде за пример. Молиме те, Господи,
смили се за Георги, изцери го, съживи го, помилвай го, Господи. Молиме Те за съвършено изцерение, освобождение, изцерение и развързване на сестра Цветанка. Милост за Димитър, Надя, Атанаска, Димитър, които са пристигнали живи и здрави, и сега Те молиме да се върнат пак живи и здрави. Милост за Борислав, за Мария, помилвай ги, Господи, милост за Кирил, избави ги от лукавия, и Те молиме сега за Кирил, сина на сестра Елена и на брат Кирчо. Ти променеш сърца и вътрешности. Ти си мощен и силен да промени сърцето на това момче Кирил. Освободи го от демона на хазарта. Лъжлив дух, дух на лъжа, дух на хазарт. В името на Отца, Сина и Святия Дух Те връзваме и Ти заповядваме. Вън от Кирил! Напусни ума му. Напусни сърцето му. Напусни тялото му и отиви там, където Бог ти определил място за теб, и не се връща и не обръжда и друга душа. И сега Те молим, Души Святи, в името на нашия Господ Исус Христос, със силата на изцерението, да минеш от глава на глава, да ни помилваш, да ни изцериш, да ни освободиш от насилието на дявола. И сега Те молим, Души Святи, молиме Те, Триединни Боже, за всеки един от нас, премахвай главоболя, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай кръвно налягане, изцерявай гърла, изцерявай панкреаси, изцерявай сърца, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай стомаси, изцерявай черва, изцерявай бъбреци, изцерявай далаци, изцерявай кожни заболявания, изцерявай генетали, изцерявай кости и стави. Алилуя! Алилуя! Изцерявай, Господи! Премахай всяка болка и всяка немощ народа, както някога Исус е, така и изцерявай днес в България. Изцерявай ония, които над Тебе се надяват. Помилвай ги и благослови ги. И сега Те молим, Господи, за ония, които са насилвани от дявола, изцерявай. Изцерявай душевните заболявания и душевните болести. Развързвай насилваните от дявола. Духове болести, зли, лъжливи, нечисти, магиостнически, напуснете телата на ония наши брати и сестри, които са повярвали в Господ Исус Христос, и Вие нямате власт и дял над тях. Вън от дома на сестра Розалия, вън от дъщеря и Кристина, напускай душе зъл и нечист. Молиме Те, Господи, смили се на Твоя народ. Молиме Те да благословиш всички служители, пастири, свещеници, митрополити и патриарха на България. Помилвай го, той е болен, има нужда от някаква изцерение, укрепи здравето му, мили се за него. Молиме Те да защитиш църквата си, молиме Те за този човек или тая жена, която е писала против нас мърсоти, да я натиснеш и да я притиснеш до стената, да я изобличиш, да я накажеш, за да не отиде да гори в огненото езеро някога. Смили се за нас, Господи, молите и за моята сестра. Помилвай я, тя е в големо отеснение сега. Бъди с нея, укрепи здравето и силите. Сине Давидо, смили се за Димчо, смили се за целия му дом.
Смили се за брат Патриков и за всички уния, които благовестват. Бъди с тях и ръководи ги. Благослови всички уния, които ти употребяваш с дарбите на Святия Дух. Брат Илия Миланов и други, които ти ги употребяваш, благослови ги, помилвай ги, пази ги. Помагай им, сила им давай, Господи. Халилуя, слава да бъде. Молим те за брат Панчо, за брат Христо, укрепявай ги, пази ги да не се отклонат нито наляво, нито надясно. Молим те за брат Панталей, Теменушка и Христо. Благодарим те и за стран Нема, че си помилвал и царил. Благослови брат Пламен. Дъщерите му, зетевете му, внуците му, Господи, благослови Твоя народ. Сине Давидов, смили се за нас. Молиме Те, Господи, за всички ония, които тайно и явно предложиха нуждите си на това място. Разгледай нуждите им като писмени и като устни молби. И развържи, освободи ги и разреши всичките им проблеми. Помилвай ни и благослови ни, Господи. И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца. Всичко е станало, заради нашите гранати, да се излезе от небесата, и ще се върхи от и Дева Мария, и стана човек, и верасна за нас, при Богия Пилата, и страна, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и Царството му не ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, помогне се поварене и го славне наравно с Отца и Сина, и който е говори чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно прощение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Слава да бъде на името Ти, Господи, и ето виждаш колко много проблеми и нужди имат хората и предлагат тези дрехи за своите близки, родини, за самите тях.
ние се молим да осветиш тези дрехи, да ги осветиш с Твоето невидимо присъствие и да ги запечатиш с невидимия печат на Святия Дух. И когато бъдат поставени върху телата или облечени или върху главите, да се разпръснат всички болести, зли и всички духове от живота на тия брати и сестри. Болестни духове, в името на Господ Исус Христос ви заповядвам, напуснете телата на тези хора, върху които ще бъдат поставени помазани, осветени дрехи. Алелуя! Напуснете душите им! Амин. Напуснете духовете им! Амин. Напуснете домовете им! Не отивайте там, където Бог ви определил място за вас. Не се връщайте и не обръщайте други души. В името на Исус. Амин. Господи, молим се тази наша сестра, да й дадеш Твоя мир, Твоята благодат, да бъдеш с нея, да не се притеснява. Моля Те да я помилваш и да я благословиш, Господи, с голяма сила. Нека да слави името Ти навсякъде, където и да отиде, Ти бъди с нея. И тя да бъде с Теб. Господи, помагай във всичките си трудове, Ти бъди с нея и помагай на нея и на целия дом, и на цялото си семейство. Благослови ги и помилвай я. Амин! Амин! Не бойте! Опуснах да благодаря на Бога, сега му благодаря за благоприятното време, за сиромасите тук, за отоплението тази зима. Благодаря, че снабдяват Господ нуждите ни, така че ни спази по улиците пътищата. И молим сега, представя като молитва, не ти да се молиш, аз се представя, защото знам, че тук има ангели. Молим Господа да даде благоприятно време. Не малко дъжд, не много дъжд, както сгреших тогава писах. Колкото Той каже, Слънце колкото каже, за да има хляб за сиромаси, за да чути за сиромаси, плодове за сиромаси. А по богатите, ако се помолят, и на тех ще даде. Молим се, Господ, да не позволя да се приемат развратни закони, защото и без това сме малко. Приема затих, съвсем ще ни довърши. Разграничаваме се от нечестивите решения на нашите управници и малко се молим за тях, затова Господ им позволява да вършат такива нечестиви дела. Молим още един път за защита, за защита не само, ти споменам тук сестра Бойка, за защита на всички сиромаси от зли, нечестиви, алчни, сребролюбиви човеци. И по време на молитвата, именно за защитата, така ми се припомни началото на един стих. Никой оръжие скроено против тебе не ще успее. Амин. По-нататък не си Господа как беше. И за тия, които се канат, ти пане спомена убийци. Така. Чети, чети. Каквато мерка мериш, ще ми се отмери. Амин. И чувам нещо, което малко му оплашено, ще го кажа. Кажи. Този път кръвта на кръвниците ще бъде пролята. Каква? Този път кръвта на кръвниците ще бъде пролята. На кръвниците ще бъде пролята. Кажи се. Това дума кръвник трябва да бъде. Тя иска нещо да допълни. И аз, когато беше молитвата, когато дойде панкреаса, ми се даде панкреаса има кръвен грях. Има грях. Трябва да го изповяда. Да, кръвен грях. Ако иска да оздравее този човек, трябва да изповяда греха. Ето, веднага за панкреаса. И тук има нещо. Виждам, брат Петър, това, което ти го тълкуваш като лошо нещо. Виждам куп въглища и една лопата. Грози го опасност. Този човек, ако не изповяда греха си, ще си отиде. Но това не е толкова страшно. Всички си отиде. Но няма да бъде спасена душата му, защото има грях за смърт е извършил. Пролята е кръв.
или пък може би има наследствено проклятие. Да се отрича и да каже, обичам, почитам моите родители, но се отричам от греховете им, за да бъде освободен. Да. За рак на белия дроб не чух за кой става въпрос. Рак на белия дроб. Павлинка, да. Има ли такива миячки с гъба? Виждам, все едно тук една миячка тръгва да, за момент виждам, че тръгва да чисти. Еми дай Боже да се очисти. То е малко петно на това, но жената е майка на 4-месечно дете и сега се открили рак на белия дроб и иска да я оперират. Млада жена, Господ да свири, във вашите лични пути, Павлинка се казва от Стара Загора, моля ви се, молете за нея. Давай. И като каза, не помня за кой каза, да стане, да? Каза да стане. Да стане. Май каза за... За Валентина. А, да, тя се е опитал да стане и се е задържала малко. Сега от Бога, не, много чул. Ще стане. Ще стане. Само ми. За брат Дахил е малко дълго. А Саш тук ли? А, тук е. Той ще ми каже. Благовестието по села и градове. Да го прави най-малко с още един-двама помощници. Молитво при дружители. Това че молитво при дружители. Еми някой трябва да се моли за него. Повече по-добре. Господ е сега тук, следващото е глава, който пише, изпрати 70 и изпрати ги по двама. Да, да, да. Кирил. Добре, Кирил ще бъде. Дали Кирил? Виждам една белезница, е така на една ръкава. Веригата тук не виждам на тази Кирил. Може да е срезана, може да е. За Кирил, това не ти четеше, Кирил на брат Кирчо за хазарта. Виждам една белезница за една ръка и верига, така нали има верига, но така не виждам на къде отива. А е по-силна молитва, той е вързан за този дух на хазарта. Той е лъжлив дух, той е мами хората, че спечелиш, ако не сега утре, където ги съсипа. Много хора това хазарта стигали до просите това. За него виждам тото пункт за Кирил. Също. Така. Да излееш духа си върху нас, виждам най-големия танк, който го има в българската войска, Т-72, стои. Не върви, но стои. Когато се моли за избиване на активните християни, чувам, активните християни са при Бога. Какво да разбираме? Избитите активни християни са при Бога, така ли? Явно това, това е. Нали под престола на Бога има много погинали? Да, измири са. Абе да чуят убийците, защото Господ знае, че те сега правят планове, кого да убият. И после свечим си за вие и така беше 86-та година. И аз излезах един път, казах втори път, избиват активни кристали, излъчвам оръжие и хранят си дотопи. Да спрат, защото ще натрупам радиацията на главите и на главите на потомството. На другия ден ме извикаха първо районно, майор Николов от Държавна сигурност. Къде, ти ли си новия пророк? Какви глупости говориш? Глупости ли са? Сега пак са се наговорили да избиват активни християни. Свечи им си за вие. Те не си дават сметка срещу го са тръгнали. За когато се моли да бъдат защитени агънцата на Бога, да. Чувам това, което и ти си го чул. Ще очистя земята от това извратено и нечестиво поколение. И после ще питаме защо е така. Така да, този, който е болен от рак на панкреаса, виждам легнал войник, се цели с пушка, но не стреля.
Кажете му да не, да не би да е клел, да е клел някой. Но там да има проблем. За сестрите, двете сестрички болни от шизофрения, виждам грозна маска. За Марта и Николай не ви вярват. Защото ви им говорите, ама те си знаят тяхните. Те си знаят тяхните. За болните от рак. Една каменна стълба, както са стълбите в блоковете, тия на панелните, такава като в твоя блок стълбата, да. По стълбището, такава стълба виждам. Да тръгват по стълбищата да почват да ходят. Не, на нагорно има, според мен. Е, нагорно има. Да. За Валентина. Голяма дървена порта, както е дървената порта на това. Те всъщност после я смениха на църквата в Камарци. Да. Нали имаше на долара една дървена порта, такава голяма, която... А, сега е железна. Те я смениха, сега е железна. Да, но на много такива долари има дървени порти, но са затворени тия порти. Това виждам за Валентина. Валентина да мине през тесната вратичка, а не през широката порта. Така, за Бойка чувам непослушание. За Петя няма вяра. Еми, няма, така си. За брата на Александър. Значи има едни американски джипове, които са и военни. Върху една скала е застанал такъв джип. Под голям наклон и седи още се крепи, ама дали няма да падне, не е ясно. Не я представя, не би разправи. Ще има много разправи и той има. Пътувалите до Азия, виждам един голям водоем, по-скоро океан. И една платноходка, ама е тихо, времето не е издуто платното, просто си седи платноходката в тихи води. Да се молят. За Кирил вече казах, че виждам тото пункт. За изцеление на различни болести. Значи виждам предната част на верижна машина, военна, която върви така нагоре, по наклон. Така, за хората натоварени с бесове, този род не излиза без пост и молитва. За брат Тодор. Виждам свещен служител в черна раса, черна килимявка и с черна брада, млад човек. И трябва да пуска брадата и да го ръкополага. Ето, това не знам, не прилича на него. На друг прилича, друг мъж, друг свещеник. Може би трябва да се свържи с него, не знам. Ами може би с православните свещеници трябва да се свържи. Отче наш пак го виждам написан върху бяла стена. За символа на вярата пътнически самолет излит. Реактивен пътнически самолет излит в летището. И за дрехите хора, които са се фанали в кръг на едно широко пространство на една ливада и танцуват. И за сестрата, за която се моли накрая, виждам кръста, само чучва и царското знаме с еднакви страни, квадратен кръст. Не знам какво ще е. Квадратен кръст, това не е. Да. Това е. Ето е червено знаме с бял кръст. Само че квадратен. Бойка, ближни,
Моля винаги Господ да ви събира обединени всичко вас, вярващите, моля и вие да се молите за мене, да се срещна и събера с хората Господни и да им открия, кажа и изпълниме волята на Господа. Ето и част от волята на Господа, за което ми е казано да се събирате на молитва според Неемия. Дъщеря Сионова, моля ти се, Господи, да бъде ухото ти внимателно към молитвите на твоите раби, които охотно благоговеят пред името ти. Помогни сега на твоя раб и го поведи в милост пред тоя човек. Дъщеря Сионова пред ближния и вярващите. Защото и аз бях бех виноградец пред царя. Това е цитат. Не. Надявам се скоро време да се видиме и поговориме по-обширно. Сега нямам възможност. С уважение, Русица, приятелка на Бойка. На ближния ми Петър Велев. Имам добро мнение за него. Това е Бойка, тук ли си? Тук си. Сега, Бойка се страхува, че намери ли си натуралните актове? Натурални актове? Не. Страхува се, че кроят капан да иземат жилище. Затова ви моля, които имате такава възможност, да й помогнете да си извади дубликат за тоя. Извади ли? А е, добре. И не се плаши. Имате идея къде да го сложа, защото всякакъв... Ами дай го на некои доверен човек да го пази. Защото наистина има такива бандити, които търсят такива самотни старци, баби като нея, самотни жени да им вземат апартаменти. Те не си дават сметка после какво ги чака. Не си дават сметка какво ги чака. Обаче какво означава това? Това означава, че и нашите управници не са си на местото. Може и такива хора да ги да се правят на разсеяни. Имаме такъв случай тук на Красно село. Едно семейство отидаха в Америка и като се върнаха апартамента им настанели други хора. И тия другите хора вадат документи, че си купили апартамент. Сестра ми отива там в Рударци, минават с роднините и гледа там един град и техното место. Вика, какво правите това? Ами ето ми документ, аз си имам документ. Откъде го имате това? Ами от общината, вика, в Перник. Отидат в Перник, ма вие, вика, сте си продали сте си, вика, имота на някакъв военен там. Ама никога не сме го продавали. Какви са тези хора? Фалшификатори. И горко им. Горко им. Нема да казвам имена. Познавам един такъв човек, който заграби 70 декара, без да има, както кмета казва, една стъпка место в този район. Взема декарите и се разболя и се парализира. И 20 години лежи труп. Затова нека и Сашо да кажа на братци. Не дейте посега на чужди имот. Не дейте премества чужда
Межда. Това стана и с... на баща ми Симон. Дедо Иване, разпиши тук, защото искам да си правя, вика, кошара до овцете, да ми разпишеш, да я правя до оградата, защото нали, 2 метра и половина трябва до оградата. И баща ми разпиши. Обаче, вместо кошара, като отива, дигната къщата. И след като дигна къщата, идват техниците и казват, Байване, трябва да изместиш оградата на 2 метра и половина от къща на човека. И той казва, аз не имам възможност да места, нека той мести. И той премести оградата. Премести оградата на 2 метра. И седнал на пейката пред къщата си, идват кравите от полето, една крава се отбива, муши го в корема и то умира там на пейката. И 2 метра му остава. 2 метра? 2 метра си му забива. Разбирате? Не дейте пипа стара межда. Не дейте, защото е страшна работа. Господ наблюдава и специално земята е негова, цялото земно кълбо е негово. Ама тази нива е моя, бе. Не е твоя бе човек, на Господ е тази. Възпротиви ми се там един, аз знам на тая нива на цел, аз съм купал, аз съм орал, имам белек от тая нива. Ето тук на крака ми. Ето, това ми е белек на тая нива. Защото бех дете и ми казват, не си играй с сърпа, седни там под сянката, аз съм вземал сърпа и така чукам. И като плесна сърпа, като ме резна тук, на тая нива, там съм, имам този белек. И казвам им там, не се бъркай тук бе момче, ти си много по-малък, аз на там. Не, ти в този район нямаш никаква нива. Добре, хайде, вземай нивата. И след една година гледам на село там, на портата му, некролога му. Е нивата, за кво ти е тази нива? За кво ти е чуждото да пита? Посегаш. Нали, те сега нема точно това место да ти дадат, ама не казвай, тук ти нямаш, аз имам, защото не знаеш. Има си там такива, как се казват, които преценяват. Земемери. Има си хора, които вършат тая работа. Не посегай, не посегай, не дай да местиш стари межди, защото аз съм видял. Тук в София, казвам роднините, брат на баща ми, Чичо. Като реката я засипаха и там на нас от към реката ни се дава 2 метра, защото това е реката, някой трябва там на реката, нали си раздели. Един е от едната страна на реката, другия от другата страна. Обаче тия, как се казват, архитектите, понеже моите братовчеди имаха там приятели, дойдоха от съвета и тия 2 метра ги дадоха на Чичо. И баща ми вика, абе, не дай да мести стара ограда, защото сега оградата я бехме на калкан, нали? Оградата ще дойде тук в прозореца. Не ме интересува. Не ме интересува. И до пътеката да ми даде градим. Градете. Оградиха, аз се опитах да се обада това. Ти млъквай, не се бъркай. Млъквай. Защото ще попадна и аз под шамари. Аз и ги обичах, Чичо ми е, двама братовчеди. За нула време, един след друг. Туп, туп, туп. И си отидах. И местото остана.
И си отидах. Не пипайте стара межда. Не пипайте, не се ботайте в чужди къщи. Кажи. Кажи какво искаш. Сега съм по Господ ходил. Търговище. Към Билико Търговище. Много голям дирк имам. Пристигнах към 9-10 часа днеска тук в София. Душата ме само Господ знае, дето рива и дето плаче. Стана 4-5 години, господин Петър, додах тук с голям зор. Случайни слади, ходил, взеда унучките ми. Рива плаче за децата ми, искаха добство, направихме добство. Искаха ток, направихме всичко, вода, ток, къща, мастинена. Не искат да ги дават. И додах лето тук в София, на социалния тип, да заплаквам. Събота днеска пристигнах за неделя, понеделник. Искам да съм моля бати Петре за нуждата ми. Душата ми гледа моята нужда каква е пред вас. Ти си майка, ти си баща. Искам децата ми дали ще ги гледа, дали ще ми ги дава. Господ сами знае душата ми, дето рева и дето плаче. Искам брат Петре пред вас, ти си майка, ти си баща, ти гледа, ти си вече, как да ти кажи, да се молим и имам по-мог силна вяра, вярна на Господ. Господ до днеска не ми даде да стоя главна, не ми даде да стоя жална, не ми даде, може да съм бедна, може да съм формат, прося си, искам си, не ми пуста Господ. Много съм благодарна от моя Господ, че не мога да стоя до днеска. Без пари тръгнах от Котя, вярвайте ме. Без пари и пак Господ не мога да стоя. Къде е Котя, къде е София, аз пътувам без пари. И пак моя Господ не мога да стоя. Благодарна съм. Искам, брат Петре, да се молим, голяма нужда ти давам, да се молим за моята нужда, дали ще вземам уначките ми. Какво да си вземеш? Уначките ми. Уначките? Да. Социалните си. Те къде са уначите? Към Шумен, Нов пазар. Шумен скучат, нагоре. Шумен? Да. Към Шумен, нагоре. Пока съм отходил. От Котел? Да. Еми да се молим, айде да се изправим, да се молим и за тази. Господи, ти си сърцеведец, ти виждаш тази душичка, тя уповава на тебе, тя вярва на тебе. Ние не знаем какъв е случая с нейните внуци, но тя иска нейните внуци да се върнат при нея. Ако извършим някакво престъпление, молиме те да го разкриеш и да го изобличиш. Молиме те, Господи, да помогнеш на тази душичка да се свърже с внуците си. Всички човеци са в Твоите ръце. Ето Ти казваш със Словото си, не казвайте, че не може да помогнете. Но ние знаем, че Ти си, който можеш да помогнеш. Помогни, Господи, чуй молитвата на тази измъчена душа. Тя е бедна, но Ти избра бедните, за да посрамиш богатите. Слава да бъде на името Ти. Здрави дай, сили дай. Моля Те, благослови нея и целия дом и род. Господи, помилвай я. Амин. Ако има някакво видение. Да бъде според вярата и... Амин. Да бъде според вярата. Сега се помолиме за брат Васко. Господи, ето ми ще ви пред Тебе, знаем Твоя брат. Васил. Васко Василевич. Ти знаеш, Господи, кой е записан на небесно, кой е кръстен.
ние знаем, че ти се грижиш на твоите рави и днес се прочетахме, че съм едвал мисъл няма да обичиш и че пречупената няма да презреш. И той идва с вяра да се помолим за него, за неговото духовно освобождение, развързване и очистване от всяко вражен лукаве и лукаво присъствие в името на Исус. Като се единяваме с Божия Дух и в името на Господ Исус Христос, ви заповядваме всички болести, лъжливи, хитри духове, напуснете ума, напуснете сърцето, напуснете душата, напуснете духа, напуснете тялото на брат вече. Господи, помилвай го, смили се за него. Молим се и цели тялото му, Господи, сега те молим и души святи, в името на Господ Исус Христос, от семето на главата му, от пръстите на краката му, да премине твоята сила. Освободи го, Господи. Ето той те е търсил на много места, но понякога ние те търсим на погрешни адреси, ако той те е търсил на погрешни адреси. Прости го, Господи, защото не знаеш. Сега е дошъл при Тебе, не при нас, а при Тебе и Туте. И затова те молим да го допростеш на Твоята проходена ръка и да изтечеш сила за изцеление. Моля Те, прости го с Твоята кръв, очисти го от всяка неправда. Молим и Отче святи, Творецо и Господаря на Вселената, погледни на брат Вастро през кръвта на Исус. През жертвата на Божия агнец и помилвай го и благослови го. Молим и да го благослови с всякакви духовни и материални благословения, от които има нужда. Също те молим да привлечеш баща му, майка му, родните му, да ги привлечеш към себе си и да ги прибавиш към спасяващите се. Амин. Помазваме в името на Отца, Син и Святи Дух за съвършено освобождение, чистване и благословение в името на Исус. Амин. Амин. За това освободите нещо много и представят лошите работи много големи. Това е просто играчно, разбира се. Дявола ти ги рисува. Много страшно е тази тук. Време на молитвата виждам брат Кирчо. И сега да аз виждам брат Кирчо. Стои сега така, че си. С мен на родините му, една родица почна нещо да лезе. А е върза ли са нещо за върза? Виждам това. Как се казва? Николина. Николина. Господи, не, седи. Господи, молим те за твоята равнина Николина. Има много силни болки в главата. Ние не знаем причината, но ти я знаеш. И за това се молим, Господи, каквото Николина си е съгрешила от малко момиче, Николне, прости греховете, очисти от всяка неправда и беззаконие. Моля те, Господи, ако е съгрешавала духовно и е вършила неща, които ти си забранил, прости и защото го е правила в незнание и объркване. Ако срещу нея си изговорили клетви и заклинания, заклевания, магиосничества и други нечестиви дела, развържи и освободи от чертилите на тяло, разруши делата на тяло от живота ви и защити Николина, Господи, от враговете. Моля те, разреши проблемите и помогни, Господи,
да се доближи по-близко и по-близко до Тебе, изпълвай с силата Ти, изпълвай с присъствието Ти. Чуй молитвите, Господи, за нейните родини. Моля Те, пази и помагай и събирай с вярващи хора там, където отива. Амин. Първо чувам да бъде според вярата ни, а след това виждам мъж до тук, към моята чакрица. Е, когато господаря, да се чакриш на това е. Да, чакриш, значи, помазвам се. Идете на това и чудесно четвърти, да прощавите се и да съвършени, те не е възмал да ти да бъдете си в физите си, просто да бъдете си. Нека пакта да че като да видам пакта, да видам стой на пакта. И да е руки по дечите и да това пакта на мен да ти бъдете. И виждаме като така пълна така мога да има благодарена на пълната на пълната. Имате ли още? Да, имате да мъж до тук, където този наряд и като обърши. Аз съм в Писара и в Сърна Баня, в Ромското Писара. Това в Баня си нормално природно. Това е гледа на карти и такива работи, няма нищо да се появя, защото е обикновено да говори, да бъде от нещо. Това е живо. Няма се да ти знаеш. Остави това на Бога. Елата при мен е всичко трудно и обременение, каза Бог, и аз ще ви дам да изняте и да спадете. Айде да бъдете горе, аз се помоля ви да помоля на Господи, видите ли за тази жена, която е в отчаяние. И смърт, не смърт, обладана, обладана, депресирана и много. Депресирана, обладана, моля те, отвори път към нея. И помилвай я, и поведи я души святи, и доведи я по Божието ръкърство, за да бъде спасена душата й. Побързай на помощ Господи, и ви се достаеш една правлина. И в Твоите ръце я призава, благословеното бъдение. Али? Вилкия смърт. Сестра ли не кърлога към смърт. Да сумара ли не кърлога към ми. Волка Комби. Сега. Има ли нещо да помня? Стара ли нека Волка Комби? Правильно. Стара ли нека? И Волки тебе помните. Там не мога си кажа слово. Става много. Да се моли, то аз се моли, да не се плачам. Това е. Има да се говори. Да се изправи ли да завърши? И сега поредата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога от това общение и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и с християните в целия свят, от сега и до века. Амин.